Локомотив София се завръща на своя стадион в квартал Надежда. Последен подпис от Общинската комисия за проверка и контрол по спазването на инженерните и техническите изисквания към спортните обекти дели червено-черните от това да домакинстват на стадион Локомотив срещу Ботев Пловдив още тази събота. Членовете на комисията направиха поредна проверка на съоръжението и останаха доволни от санирането на помощните въжета над сектор В. Последната стъпка преди стадион Локомотив да получи лиценз за официални матчове е от клуба да предоставят документ от строителната фирма, който гарантира качеството на подсилващите дейности по въжетата и осигуряващите колони над основната трибуна. Дребните ремонти за извършване включват заваряване на части от оградата и обезопасяване на стъклените панели зад клетката за гостуващи фенове. До 15 часа в четвъртъчния следобед се очаква всичко да бъде изпълнено и подписано и Локо София официално да се завърне в своя дом. За последно столичните железничари домакинстваха на клубното си съоръжение преди близо от 3 години, на 9 май 2010 срещу Черноморец Бургас. Господин Гилов, да ви честитим първо. Още ми е рано, че се питат, когато чуте това се случи, имаме някои забележки, които така да ги отстрани, вие се надяваме, че не трябва да се върнете. Какви са забележки? Еми, вижте, те са чисто спитани неща, които ние така и така трябва да гледаме надолу утре. Всичко, каквото е необходимо, ще се случи до утре. Мача с Ботев? Дреболи се не е нещо, което може да ни пречи. Може ли още мача с Ботев, по-добре да бъдете? Сапта да играем с Ботев, не може. На къде накладат по-скоро възните да се върнат или... Няма как да не се върнат. Въпросът е кога и аз смятам, че това случи още. Какво ви струваше всичките тези години? Вече 3 години ги изброихме с колегите. Толкова мъки, Локо без дом. Вижте, не искам да говоря за тези 3 години, защото ще кажа някоя глупост. След като приключим всичко до това нещо, предполагам, че аз и колегата Стойков ще дадем една обща пресконференция, да сте наясно и вие какво се е случвало. Само това искам да ви кажа, нищо повече. Много щателна беше инспекцията. Очаквате ли толкова внимателно да проверяват всичко? Няма как, знаете, че към нас винаги са много щателни. Много емоции в последните дни за вас и защо за клуба. Вижте, всичкото, което преживяхме до тук, мисля, че най-накрая трябва да се усмихнем малко и това ще се случи. Но още сега се усмихна. Ще видим утре, благодаря ви. Ускоряването на лицензионната процедура цели червено-черните да приемат още тази събота Ботев Пловдив на стадион Локомотив. Ако съоръжението получи лиценз, то срещу канарчетата ще бъдат отворени само секторите А и Г, който представляват 2000-ната клетка за гости. Същото се отнася и за полуфинала реванш за Купата на България между железничарите и Левски следващата сряда, 24 април. Причината сектор В да остане затворен е изискването седалките в него да бъдат положени директно върху бетона, а не върху винкелов постамент.